Има една тишина в любовта, която често не чуваме. Тя не крещи, не настоява и не се бори за внимание. Тя просто е тиха, дълбока и свободна. Ще поговорим за любовта, която не оковава, за границите, които не делят, а съхраняват, и за онези емоции, които ни носят уроци, ако само спрем, за да ги чуем. В днешния епизод ще се гмурнем дълбоко в една от най-сложните и често объркващи теми – свободата в любовта, личните граници и емоциите. Емоциите, които ни водят, понякога ни объркват, а друг път ни извисяват. Да си припомним какво е свободата в любовта. Много хора вярват, че когато обичаш, трябва да се отдадеш изцяло, в такъв смисъл, че трябва да се жертваш, винаги да си на разположение, да си готов на компромиси. Но това ли е истинската любов? Или това е съзависимост, страх от загуба, нужда от контрол? Свободата в любовта означава да обичаш без притежание. Да позволиш на другия да бъде себе си, без да го натискаш, без да го моделираш по своя образ и подобие. Да дадеш пространство на другия и да имаш свое такова. Това е любовта. Любовта не е договор за собственост. Тя е съюз между двама свободни души, които избират всеки ден да бъдат заедно. Относно личните граници. Защита ли са те? Защита, да. Не са стена. Личните граници не са стена. Те не са бариера между нас и другите. Те са мостове, които ни позволяват да се свържем автентично, без да губим себе си. Да поставиш граница не значи да отблъснеш. Значи да се покажеш такъв какъвто си, да кажеш да, това съм аз, с нещата, които мога, с нещата, които не мога. Това ме наранява, това ме радва. Границите са израз на уважение към себе си и към човека отсреща. Без тях няма доверие, без тях има само хаос и болка. Ако позволим на другите да преминават през нашите вътрешни територии, рискуваме да се изгубим, да се превърнем в сянка на собственото си аз. Затова границите са необходимост и са нещо съвсем нормално. Сега набързо ще поговорим и за емоциите. Нашите вътрешни посланици. Любовта не разтърсва. Определено. В нея живеят и възторг, и страх, и радост, и болка. Но е важно да си спомним, ние не сме нашите емоции. Ние ги изживяваме, но можем да ги наблюдаваме, да ги разберем, да не им позволяваме да управляват живота ни. Когато се научим да усещаме гнева, ревността, тъгата, без да действаме импулсивно, започваме да създаваме зряла любов. Любов, в която има място и за трудните моменти. За честност, за разговор, за съпричастност, за разбиране. И като финал ми се иска отново да отбележа, че истинската любов не е зависимост. Не е страх от изоставяне, не е контрол.
Тя е среща между две цели осъзнати личности. Среща, в която има място за да и не. В което има място за двама души. Любов, в която можеш да бъдеш себе си. И другият също да може да бъде себе си. Затова, ако искаш здравословна връзка, започни първо с себе си. Научи се да уважаваш границите си. Първо ти трябва да се научиш да уважаваш границите си, емоциите си и да обичаш без притежание. Тогава любовта ще се превърне не в окови, а в полет. Ако имате въпроси, пишете ми.